Това са спинери. Фиджет спинери, както и да ги наричат там. И ето днес си купих един златен, сребърен, зелен, военен спин и още един спин. 6 спинера. Сега ще ги върткаме. Али толкова се върти? Oh my gosh. This is not acting here. Oh, what the heck? Той спря, значи то се отказвам. Кой ще победи? Златния, бронзовия, т.е. сребърния, зеления, военния и синия, който е мой. Всички други са мои. Да. И сивият спря. Добре, ако искате да откриете къде сме аз и Васко, това момче се казва Васко, аз Иван, сме до 46-та. Този блок. Но знаете. И до скоро.